пътуването до Витлем. 1.2.2.7.1.1350.3 през март 8 година преди не, в същия месец, когато Йосиф и Мария се ожениха, Цезар Август се разпореди да се извърши преброяване на цялото население на Римската империя, да се проведе преброяване за по-успешно събиране на налози. Евреите винаги се отнасяха с огромно предубеждение към опитите да бъде преброен народът, и това, заедно с сериозните вътрешно-политически проблеми на Ирод, царя юдейски, доведе до това, че преброяването в еврейското царство беше отложено за една година. В цялата Римска империя преброяването се състоя през 8 година преди нея, с изключение на Палестинското царство на Ирод, където то беше проведено една година по-късно, през 7 година до нея. 1.2.2.7.2.1350.4 Мария можеше да не ходи в Витлеем за регистрация, Йосиф имаше право да внесе в списъците цялото свое семейство, но Мария, храбра и решителна жена, настоя да го придружи. Тя не искаше да остава сама, за да не би детето да се роди в отсъствието на Йосиф. При това Витлеем се намираше недалеч от града Юда и Мария. Предкусваше приятната възможност да навести своята роднина Елисавета. 1.2.2.7.3.1350.5 Йосиф всъщност забрани на Мария да го съпровожда, но от това нямаше полза. Когато храната беше опакувана, разчетена за 3 или 4 дни път, Мария подготви двойни порции и се готвеше за път. Но преди наистина да тръгне на път, Йосиф се примири с това, че Мария ще дойде заедно с него, и рано сутринта те радостно напуснаха Назарет. 1.2.2.7.4.1350.6 Йосиф и Мария бяха бедни и тъй като имаха едно товарно животно, Мария, която беше в края на бременността си, ездеше заедно с запаса от храна, а Йосиф вървеше редом, водейки магарето. Строителството на дома и обзавеждането му го вкараха в огромен разход. Освен това на Йосиф му се налагаше да помага на родителите си, тъй като недълго преди това баща му загуби трудоспособност. И така, в ранното утро на 18 август, 7 година до нея. Тази еврейска двойка напусна своя скромен дом и тръгна за Витлеем. 1.2.2.7.5.1351.1 В първия ден от пътя те задминаха пред планината Гилгое, където се спряха за нощувка край река Йордан и дълго размишляваха за това, какъв предстои да бъде техният син, при което Йосиф се придържаше към своята представа за духовен учител, а Мария – към идеята за юдейски месия, спасител на еврейската нация. 1.2.2.7.6.1351.2 В ранното утро на 19 август Йосиф и Мария отново бяха на път. Обядвайки в подножието на Сертаба, откъдето се откриваше поглед към Йорданската долина, те продължиха пътя и към нощта стигнаха до Ерихон и спряха да пренощуват в една крайпътна странноприемница в покрайнините на града. След вечерята и продължително обсъждане на тиранията на римската власт, Ирод, регистрацията за участие в преброяването на населението и сравнителното влияние на Йерусалим и Александрия като центрове на еврейското знание и култура, пътниците от Назарет отидоха да почиват. В ранното утро на 20 август, те продължиха своя път и към обед стигнаха Йерусалим. Посещавайки храма, те се отправиха към мястото, за което бяха тръгнали, Витлеем, където пристигнаха в средата на втората половина от деня. 1.2.2.7.7.1351.3 Странноприемницата беше препълнена, Йосиф се опита да намери приют сред далечните роднини, но всички помещения в Витлеем бяха запълнени до краен предел. Връщайки се в странноприемницата, той чу, че керваните конюшни, изсечени в склона в скалите и намиращи се точно под странноприемницата, са освободени от животни и изчистени за приемане на наематели. Оставяйки магарето в двора, Йосиф натовари на рамокошниците с провизии и дрехи и заедно с Мария се спусна по каменните стъпала до тяхната обител подолу. Те се оказаха в бивше хранилище за зърно, намиращо се пред конюшня и ясли. Тук беше окачена завеса и те бяха щастливи, че са се здобили с толкова удобно помещение. 1.2.2.7.8.1351.4 Йосиф искаше веднага да тръгне за регистрацията, но Мария беше изморена, тя чувстваше силно изтощение и го помоли да остане с нея, което той направи. 8. Раждането на Исус. 1.2.2.8.1.1351.5 Цялата нощ Мария прекара в безпокойство и затова и тя, и Йосиф почти не спаха. Към разсъмване започнаха силни болки и по обед на 21 август, 7 година до нея, с участието и любезната помощ на отседналите в странноприемницата жени, Мария роди младенец от мъжки пол. Исус Назарянин се появи на света, беше увит в пелени, които Мария беше взела със себе си за подобен случай и положен в съседна ясла. 1.2.2.8.2.1351.6 Заветното дете се роди точно така, както се появяваха на този свят всички предшестващи и предстоящи младенци. А на осмия ден, съгласно еврейския обичай, той премина обреда на обрязването и получи име Йешуа, Исус.
1:2:2:8:3:1351,7 на следващия ден след раждането на Исус Йосиф. Направи своята регистрация. Той срещна човека, с когото преди два дни беше разговарял в Ерихон, и той заведе Йосиф при свой състоятелен приятел, който бе наел в странноприемницата стая, съобщавайки му, че той охотно ще размени мястото си с двойката от Назарет. В този ден след обяд те се преместиха горе, в странноприемницата, където живяха почти три седмици, докато не намериха временен приют в дома на един далечен роднина на Йосиф. 1:2:2:8:4:1351,8 на втория ден след раждането на Исус Мария изпрати на Елисавета вест, с която съобщаваше за раждането на детето, и в ответно писмо Йосиф получи покана да посети Йерусалим и да обсъди всичките им дела с Захария. През следващата седмица Йосиф отиде в Йерусалим, за да се срещне с Захария. Както Захария, така и Елисавета напълно се увериха, че на Исус действително беше съдено да стане еврейският спасител, месията, и че на техния син Йоан. Предстоеше да стане главата на неговите помощници, дясната ръка на месията, човекът с предначертана съдба. И тъй като Мария се придържаше към същите представи, на Йосиф беше лесно да я уговори да останат във Витлеем, града на Давид, където Исус, възмъжавайки, би могъл да стане приемник на трона на целия Израил. Затова те останаха във Витлеем повече от година, в течение на която Йосиф периодически се заемаше със своя дърводелски занаят. 1:2:2:8:5:1352,1 по обед при раждането на Исус урантийските серафими под управлението на своите ръководители изпълниха над витлеемските ясли прославещи химни, но тези възхвалявания не можеха да се чуят с човешко ухо. Нито пастири, нито каквито и да било други смъртни отдадоха дължимата на витлеемския младенец почит чак до деня, когато пристигнаха уските свещеници, изпратени тук от Йерусалим от Захария. 1:2:2:8:6:1352,2 малко преди това някакъв чуждоземен учител разказа на тези месопотамски свещеници за своя сън, в който му съобщиха, че светлината на живота ще се появи скоро на земята във вид на младенец сред евреите. Към него тръгнаха тези трима учители в търсене на светлината на живота. След много седмици безплодни усилия в Йерусалим те вече се канеха да се върнат назад, в Ур, когато срещнаха Захария, който ги убеди, че предметът на техните търсения е бил Исус, и ги изпрати във Витлеем, където те намериха младенеца и оставиха своите дарове на Мария, неговата земна майка. По време на тяхното посещение е младенецът беше на почти три седмици. 1:2:2:8:7:1352,3 тези мъдреци дойдоха тук не за това, защото видяха звезда, довела ги до Витлеем. Красивата легенда за Витлеемската звезда се появи последния начин, и Исус се роди на 21 август, 7 година преди новата ера по обед. На 29 май 7 година преди нея стана необичайно сближаване на Юпитер и Сатурн в съзвездия Риби. Изумителен исторически факт е това, че аналогично сближаване стана. И на 29 септември, и на 5 декември същата година. Въз основа на тези. Необичайни, но напълно естествени явления благонамерените последователи на християнството, БР, от последващите поколения съчиниха трогателната легенда за Витлеемската звезда и поклонящите се влъхви, които тази звезда завела до яслите, където те видели новородения младенец и му се поклонили. Източните и близки им по дух народи обожават приказните истории и постоянно съчиняват красиви небивалици за живота на своите религиозни вождове и политически герои. В отсъствието на книгопечатане, когато знанията се предават от едно поколение на друго предимно от уста на уста, митовете лесно се превръщат в предания, а преданията с времето започват да се приемат за факти. 9. Представенето в храма. 1:2:2:9:1:1352,4 Мойсей учеше евреите, че всеки първороден принадлежи на Господа и че вместо да бъде принесен в жертва, както правеха по своя обичай езичниците, такъв син може да живее, ако го откупят родителите му, заплащайки 5 цикли на когото и да е упълномощен свещеник. Освен това съществуваше и Мойсеев закон, изискващ майката, след изминаване на определено време, да се яви в храма за извършване на обреда очистване, или за да може някой да принесе от нейно име съответната жертва. Обикновено тези два обреда се изпълняваха едновременно. Затова Йосиф и Мария сами дойдоха в Йерусалимския храм, за да представят Исус на свещениците и да го откупят, а също така и за да принесат своята жертва и да осигурят ритуалното очистване на Мария от мнимото оскверняване от раждането на детето. 1:2:2:2:1353,1 Из двора на храма постоянно се разхождаха две забележителни личности, певецът Симеон и поетесата Анна. Симеон беше родом от Юдея, а Анна – от Галилея. Тези хора често можеха да бъдат срещнати заедно и двамата бяха близки приятели на свещеника Захария, който ги посвети в тайната на Йоан и Исус.
Както Симеон, така и Анна жадуваха идването на Месията и доверието им към Захария им помогна да повярват в това, че Исус е дългоочакваният спасител на еврейския народ. 1:2:2:9:3:1353,2 Захария знаеше в кой ден Йосиф и Мария трябва да се появят в храма заедно с Исус и той предварително се услови с Симеон и Анна, че ще им покаже кой от редицата първородния Исус, като вдигне ръката си в знак на приветствие. 1:2:2:9:4:1353,3 За този случай Анна написа поема, изпълнена от Симеон, която порази Йосиф, Мария и всички събрали се в двора на храма. Техният химн в чест на откупването звучеше така, 1:2:2:9:5:1353,4 Да бъде благословен Господ, Бог на Израил. 1:2:2:9:6:1353,5 Защото Той дойде при нас и освободи своя народ. 1:2:2:9:7:1353,6 Той въздигна рога на спасението за всички нас. 1:2:2:9:8:1353,7 В дума на своя слуга Давид. 1:2:2:9:1353,8 Както и възвести той с устата на своите свети пророци. 1:2:2:9:1353,9 Спасение от враговете ни и от ръцете на всички, които ни мразят. 1:2:2:9:1:1353,10 Да дари милостта своя на нашите бащи и да помнят своя свещен завет. 1:2:2:9:1:2:1353,11 Клетвата, която той даде на Авраам, нашия праотец. 1:2:2:9:1:3:1353,12 Че ще ни избави от враговете. 1:2:2:9:1:4:1353,13 За да можем да му служим без страх. 1:2:2:1:5:1353,14 Свято и праведно през целия си живот. 1:2:2:1:6:1353,15 А ти, заветно дете, ще се наричаш пророк на Всевишния. 1:2:2:1:7:1353,16 Защото ти ще вървиш пред Господа, за да създадеш Неговото царство. 1:2:2:1:8:1353,17 Ти ще възвестиш на хората за спасението. 1:2:2:1:9:1353,18 Защото ще бъдат опростени техните грехове. 1:2:2:9:1353,19 Възрадвайте се от ласкавата милост на нашия Бог, защото засия над нас новата заря от небесата. 1:2:2:9:2:1353,20 За да свети на тези, които живеят в тъма и в страх от смъртта. 1:2:2:9:2:1353,21 За да ни показва пътя към мира. 1:2:2:9:2:3:1353,22 Пусни Твоя ръб да си върви в мир, Господи, както обеща. 1:2:2:9:2:4:1353,23 Тъй като очите ми видяха спасението. 1:2:2:9:2:5:1353,24 Което ти приготви пред лицето на всички народи. 1:2:2:9:2:6:1353,25 Светлината, която ще просвети даже езичниците. 1:2:2:9:2:7:1353,26 И ще принесе слава на народа Твой, на Израил. 1:2:9:2:8:1353,27 Връщайки се във Витлеем, Йосиф и Мария мълчаха смутени и обгърнати от благоговен страх. Мария беше дълбоко. Развълнувана от прощалното приветствие на Анна, възрастната поетеса, а Йосиф беше обезпокоен от преждевременния опит Исус да бъде представен като дългоочаквания месия на еврейския народ. 10 Ирод действа. 1:2:2:1:1353,28 В това време доносниците на Ирод не бездействаха. Когато те му доложиха за посещение във Витлеем на свещеници от Ур, Ирод извика тези халдеи при себе си. Той педантично разпита мъдреците за новия цар на юдеите, но те не удовлетвориха неговото любопитство, обяснявайки само, че младенецът е бил роден от жена, пристигнала във Витлеем със своя мъж, за да премина регистрацията за участие в преброяването на населението. Не оставайки удовлетворен от този отговор, Ирод им даде пари и ги изпрати да търсят детето, за да можел самият той да му се поклони, тъй като те заявиха, че царството му ще бъде духовно, а не светско. Но когато мъдреците не се върнаха, Ирод беше обзет от подозрения. Докато той размишляваше над случилото се, неговите информатори се върнаха и доложиха за всички последни происшествия в храма и донесоха част от текста от химна на Симеон, прозвучал по време на откупването на Исус. Но на тях не им се отдаде да проследят Йосиф и Мария и Ирод. Се ядоса, когато не можаха да му съобщят къде тази двойка е отнесла. Младенеца. След това той изпрати хора да издирят Йосиф и Мария.
знаейки, че Ирод преследва семейството на назарените, Захария и Елисавета не се появяваха във Витлеем. Малкият беше скрит при роднини на Йосиф. 1:2:2:1:2:1354,1 Йосиф се боеше да търси работа, а скромните им спестявания бързо се топяха. Даже при извършването на очистителните обреди в храма Йосиф смяташе, че той не може да си позволи да пожертва за Мария 2 горголици, както Мойсей предписваше да постъпват бедняците за очистване на майката. 1:2:1:3:1354,2 продължиха търсенията, но шпионите на Ирод не можаха да намерят Исус и подозирайки, че младенецът все още се намира в Витлеем, Ирод се разпореди за щателна проверка на всеки дом в Витлеем и умъртвяване на всеки младенец от мъжки пълна възраст до 2 годинки. По такъв начин Ирод се надяваше да се убеди, че детето, на което е съдено да стане цар на юдеите, ще бъде унищожено. И така 16 момченца загинаха за един ден в Витлеем юдейски. Но кузните и убийствата бяха нещо обичайно за двора на Ирод даже в собственото му семейство. 1:2:1:0:4:1354,3 избиването на младенците стана приблизително през октомври 6 година преди нея, когато Исус беше на малко повече от годинка. Но вярващи в идването на Месията имаше и сред приближените на Ирод и един от тях, чувайки за заповедта да бъдат умъртвени всички младенци от мъжки пол, се свърза с Захария, който на свой ред изпрати куриер до Йосиф. И в нощта преди клането Йосиф и Мария напуснаха Витлеем и тръгнаха към Александрия в Египет. За да не привлекат към себе си вниманието, те тръгнаха на път, вземайки само Исус. Добраха се до Александрия със средства, предоставени им от Захария, и там Йосиф се зае със своя занаят. Докато Мария и Исус намериха приют в състоятелни роднини на семейството на Йосиф. Те прекараха в Александрия цели 2 години. Се върнаха в Витлеем едва след смъртта на Ирод. Книгата Орантия. Документ 122 части съдържание. Документ 124. Документ 123. Ранното детство на Исус. 1:2:3:0:1:1355,1 Поради неопределеността и вълненията, с които беше свързано пребиваването във Витлеем, Мария престана да кърми детето, докато не стигнаха благополучно до Александрия, където животът на семейството влезе в нормалното си русло. Те живееха при роднини и Йосиф беше напълно способен да изхрани своето семейство, тъй като скоро след тяхното пристигане получи работа. В течение на няколко месеца той работеше като дърводелец, след което се издигна до положението на майстор на голяма група работници, заети със строителството на една от обществените сгради. Тази работа го наведе на мисълта след завръщането си в Назарет да стане предприемач и строител. 1:2:3:0:2:1355,2 За Мария целият период на безпомощно младенчество на Исус беше една непрестанна тревога да не се случи нещо, което да постави под заплаха неговото благополучие или което да попречи на неговата бъдеща мисия на земята, нито една майка не беше попредана на своето дете. В дома, където израсна Исус, имаше 2 негови връстници, а в най-близките съседи, още 6 деца на приблизително същата възраст, които биха могли да станат подходящи другари за игри. Отначало Мария не искаше да пуска Исус далеч от себе си. Тя се боеше, че ако му позволят да играе в градината заедно с останалите деца, с него може да се случи нещо, но Йосиф с помощта на своите роднини успя да я убеди, че такова възпитание би лишило Исус от полезен опит, умението да живее в съгласие с деца на неговата възраст. И Мария, осъзнавайки, че прекомерната защита и покровителство могат да направят Исус свенлив и до някъде егоцентричен, накрая се съгласи заветното дете да расте както всяко друго дете, но даже подчинявайки се на това решение. Тя прие като правило винаги да наглежда мълчуганите, играещи край къщата или в градината. Само любищата майка знае какъв товар лежеше на сърцето на Мария, преживяваща заради безопасността на своя син в годините на неговото младенчество и ранно детство. 1:2:3:0:3:1355,3 в течение на 2 години, преминали в Александрия. Исус растеше като здраво и нормално дете. Освен няколко приятели и роднини никой не знаеше, че Исус е заветно дете. Един от роднините на Йосиф разкри тази тайна на своите другари в Мемфис, потомци на древния Ехнатон, и те, заедно с неголяма група александрийски вярващи, се събраха в разкошния дом на роднината и благотворителя на Йосиф малко преди завръщането на семейството на назарените в Палестина, за да им пожелаят успех и да засвидетелстват на детето своето почитание. Събралите се по този повод другари подариха на Исус пълен гръцки превод на свещените юдейски книги. Но този екземпляр свещени книги беше връчен на Йосиф едва след. Като и той и Мария окончателно отклониха поканата на своите другари от Мемфис и Александрия да останат в Египет.
тези вярващи настояваха, че детето с предначертана съдба ще може да оказва много по-голямо влияние върху света, намирайки се в Александрия, отколкото в някакво място в Палестина. Тези уговорки забавиха за известно време тяхното заминаване в Палестина след получаването на известието за смъртта на Ирод. 1-2-3-0-4-1356-1 Накрая Йосиф и Мария напуснаха Александрия на кораба, принадлежащ на техния другар Ездрион и отправил се към Йопия. Те пристигнаха в това пристанище в края на август 4 година до нея и веднага тръгнаха за Витлеем, където целия септември обсъждаха със своите другари и родственици дали следва да останат там или да се върнат в Назарет. 1-2-3-0-5-1356-2 Мария така и не се отказа напълно от мисълта за това, че Исус трябва да израсне във Витлеем, града на Давид. Йосиф не. Вярваше истински, че на техния син предстои да стане църствен спасител на Израил. Освен това той знаеше, че в действителност не е потомък на Давид и се причислява към потомците му само за това, защото един от неговите предци беше осиновен от човек, принадлежал към родословието на Давид. Мария, разбира се, смяташе, че градът на Давид би бил най-подходящото място за възпитание на новия претендент за трона на Давид, но Йосиф смяташе за по-малко опасно да има работа с Ирод Антипа, отколкото с неговия брат Архилай. Той изключително се боеше за безопасността на детето във Витлеем или в който и да е друг град на Юдея и подозираше, че е по-вероятно именно Архилай да продължи коварната политика на своя баща Ирод, отколкото Антипа в Галилея. И освен всички тези причини Йосиф изразяваше открито своето предпочитание към Галилея, която смяташе като най-добро място за възпитаване и образуване на детето, но бяха необходими още 3 седмици, преди той да успее да преодолее възраженията на Мария. 1-2-3-0-6-1356-3 Към 1 октомври на Йосиф се отдаде да убеди Мария и всичките им приятели, че най-добре за тях ще бъде да се върнат в Назарет. Затова в началото на октомври 4 година до нея те се отправиха от Витлеем в Назарет през Лида и Скитопол. Те тръгнаха на път в ранната неделна утрин, като Мария и детето пътуваха, ездейки на своето ново товарно животно, а Йосиф и петима съпровождащи ги роднини вървяха пеша. Роднините на Йосиф не им разрешиха да се върнат сами в Назарет. Те се опасяваха да отидат в Галилея през Йерусалим и долината на Йордан, пък и западните пътища не бяха напълно безопасни за двама самотни пътешественици с малолетно дете. 1. Завръщането в Назарет. 1-2-3-1-1-1356-4 На четвъртия ден пътниците благополучно се добраха до местоназначението си. Без да съобщят на никого, те пристигнаха в своя дом в Назарет, тук в течение на повече от 3 години живееше един от женените братя на Йосиф, за когото тяхната поява беше пълна изненада. Всичко се правеше толкова скришно, че нито семейството на Йосиф, нито семейството на Мария знаеха, че те са напуснали. Александрия. На следващия ден братът на Йосиф премести своето семейство и Мария за пръв път след раждането на Исус спокойно и радостно заживя със своето малко семейство в собствения им дом. За по-малко от седмица Йосиф си осигури работа като дърводелец и те бяха изключително щастливи. 1-2-3-1-2-1356-5 Когато се върнаха в Назарет, Исус беше на около 3 години и 2 месеца. Той понесе добре всички тези пътувания, притежаваше великолепно здраве и беше изпълнен с детско ликуване и възбуда от това, че имаше собствен двор, където можеше да тича и да играе. Но на него много му липсваше обществото на неговите александрийски другари по игри. 1-2-3-1-3-1356-6 По пътя към Назарет Йосиф успя да убеди Мария, че е неразумно да се разказва на техните галилейски приятели и родственици, че Исус е заветно дете. Те се уговориха да се въздържат от споменаване на подобни неща. И те и двамата твърдо спазваха това обещание. 1-2-3-1-4-1357-1 Цялата четвърта година животът на Исус беше период на нормално физическо развитие и на обичайна умствена активност. За това време той много се сдружи с съседското момченце, своя връстник Яков. Исус и Яков винаги весело играеха един с друг, а когато пораснаха, станаха големи приятели и верни другари. 1-2-3-1-5-1357-2 Следващото важно събитие в живота на назаретското семейство беше раждането на второто им дете Яков в ранното утро на 2 април 3 година преди нея. Исус беше във възторг от мисълта, че ще има по-малък брат и може 6 часове да стои, наблюдавайки първите движения на малкото. 1-2-3-1-6-1357-3 Именно в разгара на лятото на същата година Йосиф построи неголяма работилница близо до селския извор, недалеч от стоянката на керваните. От тогава той почти не се занимаваше с надничарски дърводелски труд. Помагаха му неговите братя и няколко други занаячи, които изпращаше на работа, а самият той оставаше в работилницата, правейки хамути, плугове и други дървени изделия.
Понякога той изготвяше изделия от кожа, а също така и от въже и ленено платно. И докато Исус растеше, свободното от училище време той делеше поравно, помагайки на майка си в домашните задължения и наблюдавайки работата на баща си в работилницата, където слушаше разказите и историите на керванните водачи и пътешественици, пристигащи от всички краища на света. 1-2-3-1-7-1357,4 през юли същата година, един месец преди Исус да навърши 4 годинки, целият Назарет беше поразен от избухването на злокачествена чревна инфекция, разнасяна от керванните пътници. Мария дотолкова се изплаши, че Исус може да стане жертва на тази епидемия, че взе двете деца и избяга с тях в извънградския дом на своя брат, намиращ се на няколко километра на юг от Назарет по пътя към Емегидон, недалеч от Серит. Те се върнаха в Назарет след повече от 2 месеца, и Исус изключително се радваше на своето първо посещение във фермата. Фермата. 2005-та година, 2 години преди нея. 1-2-3-2-1-1357,5 измина малко повече от година след тяхното завръщане в Назарет, когато момчето Исус достигна възрастта на своето първо лично и изцяло нравствено решение и при него пристигна настройчик на съзнанието, божествен дар от райския баща. Служил преди семакивента Мелхиседек и така получил практически опит от въплащаването на свръхсмъртно същество в образа на смъртен. Това стана на 11 февруари през 2 години преди нея. Исус осъзна пристигането на божествения наставник не повече, отколкото милионите и милиони други деца, които, и до този ден, и от тогава, по същия начин получаваха тези настройчици на съзнанието, внедряващи се в разума и действащи в него за максимално удохотворяване на този разум и за вечното спасение на тяхната развиваща се безсмъртна душа. 1-2-3-2-2-1357,6 в този ден през февруари завърши непосредственият личен надзор на управителя на Вселената, който осигуряваше безопасността на въплъщението на Михаил в образа на дете. По нататък, в течение на целия човешки етап в развитието на тази инкарнация, опеката на Исус се осъществяваше от неговия вътрешен настройчик и от взаимодействащите серафически хранители, към които от време на време се присъединяваха промеждутъчни създания, назначавани за изпълнението на някои конкретни задачи в съответствие с разпорежданията на техните планетарни ръководители. 1-2-3-2-3-1357,7 през август тази година Исус навърши 5 годинки и за това ще говорим за петата календарна година от неговия живот. В тази година, 2 години преди нея, когато оставаше малко повече от месец до неговата 5-годишнина, Исус изпита огромно щастие. През нощта на 11 юли се роди неговата сестра Мириам. Вечерта на следващия ден се състоя продължителен разговор на Исус с неговия баща за това, как различни групи живи същества се раждат в този свят под формата на отделни индивиди. Най-ценната част от своето ранно образование Исус получи от родителите си, отговарящи на неговите дълбоки и изпитателни въпроси. Йосиф никога не се отклоняваше от задълженията си, прилагайки всички свои сили и не жалейки време за отговори на многобройните въпроси на момчето. От 5-годишна възраст и докато не навърши 10 години, Исус беше като една непрекъсната въпросителна. Макар да се случваше Йосиф и Мария да не могат да отговорят на неговите въпроси, те винаги подробно обсъждаха интересуващите го неща и се опитваха с всички възможни средства да му помогнат в стремежа да достигне удовлетворително решаване на проблемите, възникнали в неговия буден ум. 1-2-3-2-4-1358,1 след завръщането в Назарет животът в дома закипя. Йосиф работеше, без да скръства ръце, изграждайки своята нова работилница и отново започвайки работа. Той беше толкова претоварен с работа, че нямаше време да направи люлка за Яков, но това беше поправено дълго преди раждането на Мириам, така, че на нейно разположение беше много удобна и уютна люлка, в която тя лежеше пред своето възхитено семейство. И детето Исус с удоволствие участваше в тези естествени и нормални домашни грижи. Той много обичаше своя малък брат и своята маничка сестра и много помагаше на Мария в грижите за тях. 1-2-3-2-5-1358,2 физическия свят по онова време беше трудно да се намери семейство, способно да даде на детето по-добро умствено, нравствено и религиозно възпитание, отколкото еврейското семейство на Галилея. Тукашните евреи се придържаха към систематичната програма за възпитание и образование на своите деца. Те деляха живота на детето на 7 етапа, 1-2-3-2-6-1358,3-1. Новородено от първия до 8-я ден. 1-2-3-2-7-1358,4-2. Кърмаче. 1-2-3-2-8-1358,5-3. Дете, което е отбито от гърдата.
1-2-3-2-9-1358,64. Период на зависимост от майката, продължаващ до края на петата година. 1-2-3-2-1-0-1358,75. Начало на независимостта на детето, ако е момче, поемане от бащата на отговорността за неговото образование. 1-2-3-2-1-1-1358,86. Момчета и момичета в подрастваща възраст. 1-2-3-2-1-2-1358,97. Юноши и девойки. 1-2-3-2-1-3-1358,10. Сред евреите съществуваше обичай, съгласно който майката отговаряше за възпитанието на детето, докато то не навърши 5 години, след което акото беше момче, отговорността за него падаше върху бащата. Затова в тази година от живота на Исус, син на галилейски еврей, започна петият етап, в съответствие с който на 21 август, 2 година до нея Мария официално предаде Исус на Йосиф за по-нататъчно възпитание. 1-2-3-2-1-4-1358,11, макар че от този момент Йосиф поемаше пряка отговорност за умственото и религиозно възпитание на Исус, неговата майка както преди вземаше участие в неговото домашно възпитание. Тя го учеше да разбира от лозите и цветята, растящи покрай окръжаващата целия участък градинска ограда, и да се грижи за тях. Освен това тя приспособи на покрива, служещ за лятна спалня, малки съндъчета с пясък, в които Исус чертаеше карти и които често използваше за своите ранни упражнения по писане на арамейски, гръцки и по-късно на иврит, тъй като с времето той се научи свободно да чете, пише и говори и на трите езика. 1-2-3-2-1-5-1358,12 физически Исус се оказа практически съвършено дете. И продължаваше да се развива нормално в умствено и емоционално отношение. През втората половина на тази година, петата, календарна година от своя живот, той прекара леко храносмилателно разстройство, неговото първо незначително заболяване. 1-2-3-2-1-6-1359,1, макар че Йосиф и Мария често говореха за бъдещето на своя по-голям син, ако се бяхте оказали там, единственото, което щяхте да забележите, щеше да бъде това, че в едно обикновено за своето време еврейско семейство расте нормално, здраво, безгрижно, макар и изключително любознателно, дете. Три събитията през шестата година, една година до нея. 1-2-3-3-1-1359,2 с помощта на своята майка Исус вече освои галилейския диалект на арамейския език и сега баща му започна да го учи на гръцки. Мария говореше гръцки слабо, но Йосиф свободно владееше и арамейски, и гръцки. Учебник за изучаване на гръцкия език стана екземплярът от древноеврейските свещени книги, пълният текст на закона и пророците, включително псалмите, подарен им, когато напускаха Египет. В целия Назарет имаше два екземпляра писания на гръцки и това, че единият от тях беше притежание на семейството на дърводелеца, направи дума на Йосиф крайно търсено място, позволяващо на израстващия Исус да се запознава с все нови и нови любители на знанието и истински търсачи на истината. Преди края на годината Исус получи този безценен ръкопис в лично владение, а в деня на навършване на шестата му година му обясниха, че свещената книга му е била подарена от приятели и роднини от Александрия. Скоро той вече я четеше без затруднения. 1-2-3-3-2-1359,3 първият силен стрес в живота на Исус стана, когато той беше на почти 6 години. Момчето смяташе, че неговият баща, в крайен случай баща му заедно с майка му, знае всичко. Затова представете си удивлението на това любознателно дете, когато на въпроса за причината на току-що станалото неголямо земетресение Йосиф отвърна: «Синко, наистина не зная». Така започна продължителният и обезкуражаващ процес на загуба на илюзиите, в хода на който Исус откри, че неговите земни родители не бяха премъдри и всезнаещи хора. 1-2-3-3-3-1359,4 на Йосиф като че ли му се искаше да отговори, че земетресението е предизвикано от Бога, но след миг разбра, че подобен отговор ще повлече след себе си нови и още поделикатни въпроси. Още в ранна възраст беше изключително трудно да се отговаря на въпросите на Исус за физическите или социалните явления, непредпазливо заявявайки, че зад тях стои Бог или дяволът. Съгласие с господстващите вярвания на еврейския народ Исус в течение на дълго време приемаше на вяра ученията за добрите или зли духове като възможни обяснения на психическите или духовни явления, но още в ранно детство започна да се съмнява в това, че зад събитията в естествения свят могат да стоят такива невидими сили. 1-2-3-3-4-1359,5 Исус още нямаше навършени 6 години, когато в началото на година едно до нея назаретското семейство беше посетено от Захария и Елисавета и техния син Йоан.
Исус и Йоан прекрасно прекарваха времето си в течение на първата осъзната среща. Макар че гостите можаха да останат само няколко дни, родителите успяха да поговорят за много неща, включително за плановете за бъдещето на своите синове. Докато те бяха заети, момчетата играеха на купчета в пясъка на покрива на къщата и се отдаваха на всевъзможни момчешки забавления. 1, 2, 3, 3, 5, 1359,6, запознавайки се с Йоан, който живееше близо до Йерусалим, Исус започна да проявява необичаен интерес към историята на Израил и да разпитва подробно за смисъла на съботните ритуали, провеждани в синагогата, и периодичните празници поменуване. Неговият баща му обясни значението на всички тези празници. Първо беше тържественото запалване на свещи по средата на зимата, продължаващо 8 дни и започващо с една свещ в първата вечер и прибавяне всяка следваща вечер на по още една, така се отбелязваше освещаването на храма след възстановяването на богослужението по Емойсеевия закон от Юда Макавей. Следващ беше отбелязваният в ранна пролет Пурим, празнуването на Естир и спасението, което тя донесе на Израил. След това настъпваше тържествената Пасха, която възрастните се стараеха да посрещат в Йерусалим винаги, когато това биваше възможно, а оставащите в дома деца следваше да помнят, че в течение на цялата седмица не трябваше да ядат заквасен с мая хляб. По-късно настъпваше празникът на първите плодове, събирането на реколтата, последно и най-тържествено беше отпразнуването на новата година, денят на изкуплението. Макар че на младия Исус му беше трудно да разбере някои от тези празници и ритуали, след сериозно размишление над тях той изцяло се отдаде на радостния празник Шатри, ежегодния период на отдих за целия еврейски народ, когато хората живееха колиби от листа и се отдаваха на веселие и радости. 1, 2, 3, 3, 6, 1360,1, в тази година причина за безпокойството на Йосиф и Мария станаха молитвите на Исус. Той на всяка цена искаше да разговаря със своя небесен баща така, както с Йосиф, своя земен баща. Отклонението от тържествения и благоговеен тон на общуване с Божеството до някъде смущаваше неговите родители, особено Мария, но Исус не можеше да бъде разубеден. Той произнасяше своите молитви точно така, както го учеха, след което непременно искаше малко да си поговоря с моя небесен баща. 1, 2, 3, 3, 7, 1360,2, през юни същата година Йосиф предаде работилницата в Назарет на своите братя и официално постъпи на работа като строител. Към края на годината доходът на семейството нарасна повече от 3 пъти. Чак до самата смърт на Йосиф, назаретското семейство не знаеше какво е нужда. Семейството продължаваше да расте, много пари отиваха за допълнително образование и пътешествия, но растящите доходи на Йосиф винаги покриваха постоянно увеличаващите се разходи. 1, 2, 3, 3, 8, 1360,3, в течение на следващите няколко години Йосиф много работеше в Кана, Витлеем, Галилейския, Емагдала, Нейн, Сефорис, Капернаум и Енадур, а също така построи много сгради в Назарет и околностите му. Докато Яков растеше и ставаше достатъчно голям, за да помага на своята майка и домакинството и в грижите за малките деца, Исус все по-често пътуваше със своя баща по тези намиращи се наблизо градове и села. Исус се отличаваше с наблюдателност и придоби в тези пътешествия много практически знания. Той усърдно натрупваше знания за човека и неговия живот на земята. 1, 2, 3, 3, 9, 1360,4, в тази година Исус се здоби с големи успехи в съгласуването на своите силни чувства и необуздани пориви с изискванията на вътрешно-семейното сътрудничество и домашна дисциплина. Мария беше любяща, но доста строга майка. Но в много отношения Йосиф оказваше значително по-голямо въздействие на Исус, тъй като обикновено той сядаше заедно с момчето и подробно му обясняваше в какво се заключава действителната и главна необходимост от дисциплинарно ограничаване на личните желания в името на запазването на благополучието и мира в семейството. Когато на Исус му обясняваха положението на нещата, той винаги съзнателно и охотно посрещаше родителските желания и се подчиняваше на семейните правила. 1, 2, 3, 3, 1, 0, 1360,5, значителна част от свободното време, когато на майка му не беше нужна помощ в домакинството, той прекарваше изучавайки денем цветята и растенията, а нощем звездите. В него се появи тревожещ родителите му навик да ляга по гръб и да гледа възхитено звездното небе тогава, когато в добре уредения назаретски дом отдавна беше време за сън. 4-7-та година, една година след нея. 1, 2, 3, 4, 1, 1361,1, тази година животът на Исус беше наистина богат на събития. В началото на януари над Галилея се изви снежна буря. Дебелината на снежната покривка беше половин метър и това беше най-големият снеговалеж за целия живот на Исус и един от най-обилните в Назарет за последните 100 години.
1, 2, 3, 4, 2, 1361,2 Игровата страна в живота на еврейските деца във времената на Исус беше доста ограничена. Обикновено децата играеха на достатъчно сериозни неща, подражавайки на заниманията на възрастните. Често те се играеха на сватби и погребения, обреди, които толкова често наблюдаваха и които се отличаваха с такава зрелищност. Те пееха и танцуваха, но почти нямаха групови игри, подобни на тези, които така обичаха децата от по-късните времена. 1, 2, 3, 4, 3, 1361,3 заедно с едно съседско момче, а по-късно със своя брат Яков, Иисус много обичаше да играе в далечния ъгъл на дърводелската работилница, където те с огромно удоволствие се забавляваха с стружки и дървени купчета. На Исус винаги му беше трудно да разбере какво лошо има в тези игри, които бяха забранени в съботните дни, но той винаги се подчиняваше на желанията на своите родители. Неговото чувство за хумор и любов към игрите не намираха достатъчен израз в това време и поколение, но до 14 годишна възраст той се отличаваше с весел и безгрижен нрав през по-голямата част от времето. 1, 2, 3, 4, 4, 1361,4 на покрива на пристройката за животните Мария държеше гълъбарник и доходите от продажбата на гълъбите се използваше за благотворителен фонд, с който се разпореждаше Исус, след като задържаше предварително 1/10 и я предаваше на служителя на синагогата. 1, 2, 3, 4, 5, 1361,5 единственото сериозно происшествие, станало с Исус до това време, беше неговото падане от каменната стълба на задния двор, която водеше към спалнята с платнен навес. Това се случи през юли в началото на пясъчна буря, връхлетяла неочаквано от изток. Горещите ветрове, носещи потоци ситен пясък, обикновено духаха в сезона на дъждовете, особено през март и април. Такава буря през юли беше голяма рядкост. Когато се изви бурята, Иисус, както обикновено, се намираше на покрива, служещ му като място за игра през голямата част от сухия сезон. Спускайки се по стълбата, той беше заслепен от пясъка и падна. След този случай Йосиф направи от двете страни на стълбата перила. 1, 2, 3, 4, 6, 1361,6 това происшествие не можеше да се предотврати. То се случи не по вина на временните хранители измежду промеждутъчните създания, едно първично и едно вторично, на които беше предписано да пазят момчето, както не беше виновен и серафимът хранител. То просто не беше възможно да се избегне. Но това незначително происшествие случило се по времето, когато Йосиф се намираше в Енадор, дотолкова изплаши Мария, че в течение на няколко месеца тя се държеше неразумно, опитвайки се да не пуска Исус далеч от себе си. 1, 2, 3, 4, 7, 1361,7 небесните личности не могат произволно да се намесват в материалните происшествия, обикновените явления от физически характер. В обичайни обстоятелства само промеждутъчните създания са способни да се намесват в материалните обстоятелства за защита на мъж или жена с предначертана съдба, но и в такива случаи те могат да правят това само по специално разпореждане на своите ръководители. 1, 2, 3, 4, 8, 1361,8 и това беше само едно от незначителните происшествия, които в последствие сполетяха този любознателен и смел юноша. Ако си представите обичайното детство и младост на активно момче, ще получите достатъчно добра представа за младите години на Исус и ще разберете колко много вълнения той доставяше на своите родители, особено на майка си. 1, 2, 3, 4, 9, 1362,1 четвъртият член на Назаретското семейство, Йосиф, се роди в сряда сутринта на 16 март една година след нея. 5 училищните години в Назарет. 1, 2, 3, 5, 1, 1362,2 Исус навърши 7 години и беше в тази възраст, когато на еврейските деца се полагаше да започнат своето формално образование в синагогалните училища. Затова през август същата година започна неговият богат на събития училищен живот в Назарет. Това момче вече умееше свободно да чете, пише и говори на два езика, арамейски и гръцки. Сега му предстоеше да се научи да чете, пише и говори на иврит. И той с голямо нетърпение очакваше началото на новия училищен живот, откриващ се пред него. 1, 2, 3, 5, 2, 1362,3 в течение на 3 години, докато не навърши 10 години, той посещаваше началното училище в Назаретската синагога. В продължение на тези 3 години той изучаваше основите на книгите на закона, написани на иврит. Следващите 3 години той учеше в средното училище и заучи наизуст, повтаряйки на глас посложните положения от свещения закон. Когато започна 13-та си година, той завърши синагогалното училище и управителите на синагогата го предадоха на неговите родители като образован син на закона, а значи самостоятелен гражданин на обществото в Израил, което му даваше право да посещава на Пасха Йерусалим и за това в
Тази година той за пръв път присъства на празнуването на Пъската. Заедно със своите родители. 1, 2, 3, 5, 3, 1362,4. В Назарет учениците седяха на пода в полукръг, а техният учител, Хазанът, служител на синагогата, седеше с лице към тях. Те започваха с Левит, третата книга от Стария Завет, Бъра, след което преминаваха към изучаването на останалите книги на закона, след които следваха книгите на пророците и псалтирът. Назаретската синагога разполагаше с пълния текст на писанията на иврит. До 12 годишна възраст учениците изучаваха само писанията. В летните месеци учебният ден беше значително по-кратък. 1, 2, 3, 5, 4, 1362,5. Иисус бързо стана познавач на иврит и като юноша, когато в Назарет нямаше виден гост, него често го караха да чете откъси от еврейските писания за благоверните, събрали се в синагогата на редовните съботни богослужения. 1, 2, 3, 5, 5, 1362,6. В синагогалните училища, разбира се, нямаше учебници. В часовете Хазанът произнасяше изречението на глас, а учениците в хор го повтаряха след него. Ако ученикът имаше достъп до книгите на закона, той научаваше урока с четене на глас и постоянно повторение. 1, 2, 3, 5, 6, 1362,7. Освен това, в допълнение към по-формалното си обучение, Иисус започна да се запознава с хора от всички страни на света, тъй като ремонтната работилница на неговия баща я посещаваха хора от различни страни на света. Когато стана по-голям, той свободно общуваше с караванните пътници, които спираха за отдив и възстановяване на силите недалеч от извора. Свободно говорейки гръцки, той без затруднения беседваше с повечето пътешественици и водачи. 1, 2, 3, 5, 7, 1362,8. Назарет беше едно от местата за спиране на керваните й. Лежеше на пресечката на търговските пътища, а неговото население беше основно нееврейско, заедно с това той беше широко известен като център на либерално тълкуване на традиционния еврейски закон. Галилейските евреи общуваха с друговерците по-свободно, отколкото това беше прието в Юдея. От всички градове в Галилея евреите в Назарет бяха най-либерални в своята интерпретация на социалните ограничения, основани на страха да осквърнят себе си чрез общуване с езичниците. Именно това положение породи популярната в Йерусалим поговорка «Нима може да дойде нещо хубаво от Назарет». 1, 2, 3, 5, 8, 1363,1. Иисус получи нравствено възпитание и духовна култура главно в семейството си. Той придоби значителна част от своето интелектуално и теологическо образование от Хазана. Но своето истинско образование, подготовката на ума и сърцето за действителните изпитания чрез преодоляване на различни жизнени трудности, той получи чрез общуването с хората. Именно това общуване с събратята му, възрастни и деца, юдеи и езичници, му позволи да опознае човешкия род. Иисус получи прекрасно образование и затова той дълбоко разбираше хората и искрено ги обичаше. 1, 2, 3, 5, 9, 1363,2. В течение на всички години обучение в синагогата той беше блестящ ученик и неговото огромно предимство беше знаенето на три езика. Както отбеляза пред Йосиф Назаретският Хазан при завършването на училищния курс, той се боеше, че е научил повече благодарение на любознателните въпроси на Исус, отколкото е бил способен да научи това момче. 1, 2, 3, 5, 1, 0, 1363,3. Исус освои много от програмата за обучение и черпеше вдъхновение от извършваните в синагогата редовни съботни богослужения. Обикновено към събралите се в синагогата се обръщаше някой виден посетител, отседнал за съботата в Назарет, за да се обърне към синагогата. Растящият Исус слушаше как своите възгледи излагат много изтъкнати мислители от целия еврейски свят, които често съвсем не бяха ортодоксални юдеи, тъй като Назаретската. Синагога беше прогресивен и либерален център на еврейската мисъл и култура. 1, 2, 3, 5, 1, 1, 1363,4. При постъпването в училище на 7 годишна възраст, а малко преди това евреите въведоха задължителното образование, учениците обикновено си избираха отказ за рождения ден, нещо като златно правило, което трябваше да следват в течение на учението и което те често разтълкуваха при завършването на училището на 13 годишна възраст. Текстът, избран от Исус, беше взет от пророк Исея, «Духът на Господа Бога е на мен, защото Господ ме е помазал, Той ми изпрати да благовествам на смирените, да изцелявам съкрушените сърца, да проглася свободата на пленниците и да освобождавам духовните затворници». 1, 2, 3, 5, 1, 2, 1363,5. Назарет беше един от 24-те центъра на юдейското духовенство. Но галилейското духовенство тълкуваше традиционните закони по-широко, отколкото книжниците и равините на Юдея. С голяма либералност се отличаваше в Назарет и съблюдаването на съботата.
Така в съботите Йосиф обикновено водеше Исус на разходка и едно от техните любими занимания беше да се изкачат на високия хълм недалеч от дома им, откъдето пред техните очи се откриваше панорамен поглед над цялата Галилея. В ясен ден на северозапад можеше да се види дългият, спускащ се към морето хребет на планината Кармил и Исус неведнъж слушаше от своя баща разказа за Илия, един от първите от дълъг ред древноеврейски пророци, който порицавал цар Ахав и разобличавал жреците на Вал. На север, в ослепително великолепие, извисявайки се над хоризонта, се издигаше снежният връх на планината Ермон. Горните склонове, на която се издигаха на почти 1000 метра, проблясвайки с белотата на вечните снегове. Далеч на изток се виждаше Йорданската долина, а още по-далеч лежаха скалистите хребети на Емуав. На изток лежаха градовете Декаполис, Десетоградие, и когато слънцето осветяваше техните мраморни стени, Йосиф и Исус виждаха гръко-римските амфитеатри и претенциозни храмове. А когато дочакваха залеза, на запад можеха да видят платната на корабите в далечното Средиземно море. 1-2-3-5-1-3-1364,1 От тук Исус можеше да види как от 4 страни в Назарет пристигаха и заминаваха на път редиците на керваните, а на юг пред тях се откриваше широката и плодородна долина Ездрелон, простираща се далеч към планината Хеврон и Самария. 1-2-3-5-1-4-1364,2 Когато не се качваха на хълмовете, за да се полюбуват на пейзажите, те отиваха на разходка по селската местност и наблюдаваха как се изменя ликът на природата в зависимост от сезона. На годината. Ако не се смята обучението, получено в семейството му. Своето първо образование Исус получи благодарение на почтителното си и благожелателно отношение към природата. 1-2-3-5-1-5-1364,3 Исус още не беше навършил 8 години, а вече го познаваха всички майки и млади жени, които го срещаха и разговаряха с него при извора, намиращ се недалеч от неговия дом и който беше едно от тези места, където се срещаха, за да поклюкърстват хората от целия град. През тази година Исус се научи да дои домашната крава и да се грижи за останалите животни. В течение на тази и следващата година той се научи също така и да прави сирене и да тъче. Когато навърши 10 години, той до съвършенство управляваше тъкачния стан. Приблизително по това време Исус и съседското момче Яков станаха големи приятели на гранчаря, работещ близо до ручея, и неведнъж, наблюдавайки как ловките пръсти на Натан оформят глината на гранчарския кръг, двете момчета решаваха, че когато пораснат, ще станат гранчари. Натан много обичаше децата и често им даваше да си поиграят с глината, стремейки се да развие творческото им въображение и предлагайки им да се съревновават в моделирането на различни предмети и животни. 6. Неговата 8-ма година, 2 години след нея. 1-2-3-6-1-1364,4 Тази година беше годината на интересните занятия в училище. Макар че Исус не беше обикновен ученик, той прилежно се учеше и влизаше в посилната трета на класа. Освен това толкова успешно се справяше с задачите, че получи право веднъж в месеца в течение на 1 седмица да не ходи на училище. Тази седмица той обикновено прекарваше или със своя чичо Рибар на крайбрежието на Галилейското езеро около Емагдала, или във фермата на другия си чичо, брата на неговата майка, на около 8 км на юг от Назарет. 1-2-3-6-2-1364,5 Макар че майка му проявяваше излишно безпокойство по повод неговото здраве и безопасност, тя постепенно се примири с това, че той се отделяше от дома. Всички чичовци и лели много обичаха Исус и между тях се установи остро съперничество за правото да го приемат по време на ежемесечните посещения в течение на тази и следващите години. През януари той за пръв път от времето. На своето младенчество прекара свободното си време във фермата на своя чичо, а през май се състоя първият му риболов в Галилейското езеро. 1-2-3-6-3-1364,6 Приблизително по това време Исус се запозна и с един учител по математика от Дамаск и, овладявайки някои основни методи за смятане, в течение на няколко години отделяше много време за математиката. Той започна добре да чувства числата, разстоянията и пропорциите. 1-2-3-6-4-1364,7 Исус много обикна своя брат Яков и към края на годината започна да го учи на азбуката. 1-2-3-6-5-1364,8 В тази година Исус се уговори, че ще взема уроци по свирене на арфа в замяна на млечни продукти. Той притежаваше удивителен стремеж към всичко музикално. По-късно направи много за развитието на интереса към вокалната музика у своите млади другари. На 11 години той вече беше изкусен арфист и му доставяше огромно удоволствие да развлича своето семейство и приятели с необикновени интерпретации и талантливи импровизации. 1-2-3-6-6-1365,1 Макар че Исус продължаваше да постига завидни
Успехи в училище и на родителите, и на учителите му не им беше лесно. Той, както и преди, ги поставяше в задънена улица с много въпроси от областта на науката и религията, на първо място в областта на географията и астрономията. С особена упоритост се опитваше да се изясни с какво се обяснява редуването на сухи и влажни сезони в Палестина. Той непрекъснато търсеше обяснение за огромната разлика в температурите между Назарет и долината на река Йордан. Той просто никога не преставаше да задава своите разумни, но озадачаващи въпроси. 1-2-3-6-7-1365,2 Неговият трети брат Симон се роди вечерта в петък, на 14 април същата година, две година след нея. 1-2-3-6-8-1365,3 През февруари Нахор, един от преподавателите в Йерусалимската академия на равините, пристигна в Назарет, за да види Исус, посещавайки преди това с такава цел дома на Захария близо до Йерусалим. Той пристигна в Назарет по съвет от бащата на Йоан. Макар че отначало беше шокиран от откровеността на Исус и неговото нетрадиционно отношение към въпросите на религията, той отнесе това за сметка на отдалечеността на Галилея от центровете на юдейската наука и култура и посъветва Йосиф и Мария да му разрешат да вземе Исус със себе си в Йерусалим, където можеше да се възползва от предимствата на образованието и възпитанието, получено в център на еврейската култура. Мария беше готова да се съгласи, уверена, че на нейния най-голям син му предстои да стане Месия, спасител на евреите. Йосиф се колебаеше, както и Мария. Той беше убеден, че Исус го чака велико бъдеще, но нямаше никаква представа какво именно ще бъде то. Но Йосиф никога не се е съмнявал истински в това, че на неговия син му е съдено да осъществи велика мисия на земята. Колкото повече мислеше за предложението на Нахор, толкова повече той се съмняваше в целесъобразността на предлаганото пребиваване в Йерусалим. 1-2-3-6-9-1365,4 Поради различията в мненията между Йосиф и Мария. Нахор помоли за разрешение да изложи всичко пред Исус. Исус внимателно го изслуша, поговори с Йосиф, Мария и съседа, каменаря Яков, чийто син беше негов най-добър другар по игри, а след това, два дни по-късно, съобщи, че предвид толкова същественото разминаване във възгледите на неговите родители и съветниците, както и предвид това, че той не се чувства в правото си да поема отговорността за такова решение, понеже не клони определено към нито един от вариантите, накрая той е решил да поговоря с моя баща, който е на небето. И тъй като не е докрай уверен в отговора, то той предполага, че по-скоро трябва да си остане вкъщи с майка и татко, добавяйки, че те, които толкова ме обичат, сигурно ще успеят да направят за мен повече и да ме водят по-успешно в живота, отколкото външни хора, които могат само да видят моето тяло и да наблюдават моя разум, но едва ли ме познават истински. Всички бяха поразени и Нахор се отправи обратно в Йерусалим. Изминаха много години преди отново да бъде поставен въпросът за заминаването на Исус от къщи. Книгата Орантия. Документ 123 части съдържание. Документ 125. Документ 124. Късното детство на Исус. 1-2-4-0-1-1366,1 е макар че Александрия можеше да предостави на Исус по-добри възможности за получаване на образование, отколкото Галилея. Там той щеше да бъде лишен от толкова забележително обкръжение, позволяващо му да се справя с жизнените трудности при минимална помощ от образованието и заедно с това даващо огромни предимства, които се заключаваха във възможността постоянно да общува с множеството мъже и жени от всички слоеве на обществото и от всички краища на цивилизования свят. Ако беше останал в Александрия, той щеше да получи образование под ръководството на евреи и изключително в еврейски дух. Образованието и възпитанието, получени от него в Назарет, го подготвяха в по-голяма степен за разбирането на друговерците и му даваха по-добра и по-възвишена представа за относителните достоинства на източната, или вавилонска, и западната, или елинска, школа на юдейската теология. 1-9 година на Исус, 3 година след нея. 1-2-4-1-1-1366,2 Макар че едва ли би било вярно да се каже, че Исус някога е боледувал сериозно, през тази година той заедно със своите братя и малката си сестра прекара някои леки детски заболявания. 1-2-4-1-2-1366,3 Ученето в училището вървеше по своя ред и той както преди беше привилегирован ученик и всеки месец получаваше една свободна седмица. Исус продължаваше почти поравно да дели това време между пътуванията в съседните градове с баща си, посещенията на фермата на своя чичо на юг от Назарет и ходенето за риба извън Емагдала. 1-2-4-1-3-1366,4 Най-сериозната неприятност от случилите се досега в училище стана в края на зимата, когато Исус се осмели да възрази на хазана по повод ученията за това, че всички извеяния, изображения и рисунки в своята същност са идолопоклонство.
Исус много обичаше да рисува пейзажи и да моделира от глина най-разнообразни предмети. Еврейският закон строго забраняваше всякакви подобни неща, но до това време на него му се отдаваше толкова обезоръжаващо да отговаря на възраженията на родителите си, че те му позволяваха да продължава да се занимава с това. 1.2.4.1.4.1366.5, но поредният скандал стана в училище, след като един от останалите ученици видя, че Исус рисува с въглен портрета на учителя върху пода на класната стая. Този портрет си оставаше там, в което можеше да се убеди всеки желаещ, и много от старейшините разгледаха рисунката преди училищният комитет да извика Йосиф и да поиска той да вземе мерки за пресичане на беззаконието на своя най-голям син. И макар че на Йосиф и Мария вече им се беше налагало да изслушват оплаквания от своя разностранен и активен син, това обвинение беше най-сериозното от всички, отправени против него досега. В течение на известно време Исус слушаше обвинението по повод своите художествени занаяти, седейки на големия камък, който стоеше при задната врата. Него го възмути това, че в неговите мними простъпки обвиняваха баща му. Затова той влезе в помещението и безстрашно застана пред своите обвинители. Старейшините се оказаха в неловко положение. Някои бяха склонни да се отнесат към происшествието с хумор, докато един или двама смятаха, че поведението на момчето е светотатство, ако не и богохулство. Йосиф се разстрои, Мария негодуваше, но Исус настояваше да го изслушат. Той получи думата, мъжествено се изправи в защита на своите възгледи и с пределно самообладание заяви, че ще се подчинява на решенията на небесния баща по този и всички други спорни въпроси. И комитетът на старейшините се разотиде в мълчание. 1.2.4.1.5.1367.1 Мария убеждаваше Йосиф да позволи на Исус да се занимава с моделиране на глина в дома, при условие, че той обещае да не продължава да се занимава с каквито и да било съмнителни занимания в училище. Но Йосиф чувстваше, че е принуден да вземе решение за признаване на равинското тълкуване на втората заповед. Затова, започвайки от този ден и до тогава, докато не напусна дома на своя баща, Исус не рисуваше и не моделираше никакви фигурки. Но така и не им се отдаде да го убедят, че не е прав, и отказът от любимото му занимание беше едно от най-сериозните изпитания в неговия млад живот. 1.2.4.1.6.1367.2 През втората половина на юни Исус заедно със своя баща за пръв път се изкачи на върха на планината Тавор. Беше ясен ден и гледката беше великолепна. На 9-годишното момче действително му се струваше, че вижда целия свят освен Индия, Африка и Рим. 1.2.4.1.7.1367.3 Втората сестра на Исус Марта се роди вечерта в четвъртък, 13 септември. 3 седмици след появяването на Марта Йосиф, който в това време си беше вкъщи, започна да издига постройка, явяваща се едновременно работилница и спалня. Неголям тезгях беше направен и за Исус, за пръв път получил собствени инструменти. В течение на много години в свободното си време той работеше на тезгяха и се научи майсторски да прави хамути. 1.2.4.1.8.1367.4 Тази и следващата зима бяха най-студените в Назарет за много десетилетия. Преди Исус беше виждал сняг в планината, няколко пъти сняг валя в Назарет, където бързо се топеше, но едва през тази зима Исус за пръв път видя лед. Това, че водата може да съществува в твърдо, течно и газообразно състояние, а той отдавна размишляваше за парата, излизаща от кипящите котли, караше момчето задълго да се замисля за физическия свят и неговия строеж, и при все това заключената в този растящ юноша личност през цялото. Това време оставаше действителният създател и организатор на всички тези неща в цялата обширна вселена. 1.2.4.1.9.1367.5 Климатът в Назарет не беше суров. Най-студеният месец беше януари, когато средната температура беше 1 нула. През юли и август, най-горещите месеци, температурата варираше между 23, 8 и 32. От планината до Йордан и долината на Мъртво море климатът на Палестина се изменяше от студен до зноен. Затова евреите в известна степен бяха подготвени за живот практически във всички без изключение климатични условия, които се срещат по света. 1.2.4.1.1.0.1367.6 Даже в най-топлите летни месеци от 10 часа сутринта приблизително до 10 часа вечерта обикновено духаше прохладен вятър от запад. Но периодически над цяла Палестина връхлитаха силните горещи ветрове на източната пустиня. Обикновено това ставаше през февруари и март, близо до края на сезона на дъждовете. В тези времена освежаващи проливни дъждове валяха от ноември до април, но дъждовете не бяха постоянни. В Палестина имаше само 2-годишни сезона, лято и зима, сух и влажен сезон. Цветята започваха да цъфтят през януари и към края на април цялата земя се превръщаше в една обширна цветна градина.
1.2.4.1.1.1.1367.7 През май тази година Исус за пръв път взе участие в прибирането на зърното във фермата на своя чичо. Към 13 години той успя да се запознае практически с всичко, с което се занимаваха мъжете и жените край Назарет, освен работа с метал, и прекара няколко месеца в ковачницата, когато беше по-голям, след смъртта на своя баща. 1.2.4.1.1.2.1.368.1 Докато в работата и движението на керваните настъпваше мъртъв сезон, Исус извърши многобройни пътувания със своя баща, по работа или за развлечение, в съседните Кана, Енадур и Нейн. Още като дете той често посещаваше Сефорис, намиращ се на разстояние около 5 км на северо-запад от Назарет, а от 4 година преди нея до 25 година след нея, столицата на Галилея и една от резиденциите на Ирод Антипа. 1.2.4.1.1.3.1368.2 Исус продължи да расте в физическо, интелектуално и духовно отношение. Неговите пътувания до други места спомагаха за по-добро разбиране и по-великодушно отношение към своето собствено семейство и към това време даже неговите родители не само го учеха, но и сами започнаха да се учат от него. Още като юноша Исус беше самобитен мислител и талантлив учител. Той постоянно се сблъскваше с така наречения неписан закон, но винаги се опитваше да се приспособи към практиките, приети в тяхното семейство. Той поддържаше добри отношения с децата на своята възраст, но често го обезкуражаваше тяхната бавност. Още преди да навърши 10 години, той стана водач на група от 7 подрастващи, обединили се в общество за развитието на достоинствата, физически, интелектуални и религиозни, необходими на възрастните мъже. В кръга на тези момчета Исус успяваше да въведе много нови игри и различни усъвършенствани методи за активен отдих. 2010 година, 4 година след нея. 1.2.4.2.1.1368.3 Това се случи на 5 юли, в първата събота от месеца, когато Исус, разхождайки се в околностите с баща си, за пръв път изказа чувства и идеи, които свидетелстваха за това, че той започваше да осъзнава необичайния характер на своята мисия. Йосиф внимателно изслуша знаменателните думи на своя син, но почти никак не реагира на тях и не разкри това, което му беше известно. На следващия ден Исус проведе аналогичен, но по-продължителен разговор с майка си. Мария също изслуша изказванията на своя син, но и тя нищо не му разказа. Изминаха почти 2 години преди Исус отново да заговори със своите родители за все по-голямото разкриване в неговото съзнание на същността на неговата личност и характера на неговата мисия на Земята. 1.2.4.2.2.1368.4 През август той премина в училището за по-големи при синагогата, където постоянно досаждаше със своите настойчиви въпроси и все по-често привеждаше целия Назарет в повече или по-малко възбудено състояние. Неговите родители не искаха да му забраняват да задава тези смущаващи спокойствието въпроси и неговият главен учител беше изключително озадачен от любознателността на момчето и от неговата проницателност и жажда за знания. 1.2.4.2.3.1368.5 Другарите на Исус по игри не виждаха в неговото поведение нищо свръхестествено, като цяло той беше точно такъв, каквито бяха и те. Неговият интерес към учението беше малко над средния, но не беше нещо напълно необичайно. Той наистина задаваше в училище повече въпроси, отколкото другите ученици от неговия клас. 1.2.4.2.4.1368.6 Навярно най-необичайната и забележителна особеност на неговия характер беше нежеланието да отстоява своите права със сила. Тъй като за своите години той беше добре развит подрастващ, на неговите другари им изглеждаше странно, че той не беше склонен да се защитава даже при несправедливости или при лични оскърбления. Наистина това не му създаваше особени неприятности благодарение на дружбата му с Яков, съседско момче, което беше с 1 година по-голямо от него. Той беше син на Зидаря, съдружник на Йосиф. Яков се отнасяше с огромно възхищение към Исус и следеше да не би на някого да му хрумне да се възползва от отвращението на Исус към физическото противоборство. На няколко пъти по-големи и груби подрастващи нападаха Исус, разчитайки на неговата покорност, но винаги получаваха бърз и решителен отпор от ръцете на неговия доброволен страж и верен защитник, Яков, сина на Зидаря. 1.2.4.2.5.1369.1 Исус беше общопризнатият вожд на назаретските. Подрастващи, изповядващи висшите идеали на своето време и поколение. Неговите млади другари се отнасяха към него с истинска любов, не само за това, защото той беше справедлив, а също така и благодарение на неговата рядка отзивчивост, основана на любов и сдържано състрадание. 1.2.4.2.6.1369.2 През тази година него започна явно да го тегли към обществото на поголемите.
Той обичаше да обсъжда културни, педагогически, обществени, икономически, политически и религиозни проблеми с по-възрастни хора, при което дълбочината на неговите разсъждения и остротата на наблюденията му дотолкова покоряваха неговите старши другари, че те винаги и с удоволствие се срещаха с него. До тогава, докато той не пое върху себе си отговорността за осигуряването на семейството си, родителите му постоянно се опитваха да го привлекат към обществото на връстниците му или на тези, които бяха наподлизка до неговата възраст, вместо към по-големите и знаещи хора, на които той отдаваше своето предпочитание. 1.24.27.1369.3 По-късно през тази година в течение на два месеца той ловеше риба със своя чичо в Галилейското езеро и постигна още по-големи успехи. Той стана опитен рибар още преди да достигне зряла възраст. 1.24.28.1369.4 Иисус продължаваше да се развива физически. Той беше един от най-добрите и привилегировани ученици в училище. Беше в добри отношения с по-младите си брати и сестри, притежавайки предимство по отношение на възрастта. Иисус беше с 3,5 години по-голям от най-голямото от другите деца. Той имаше добра репутация в Назарет, ако не се смятат родителите на някои крайно немарливи деца, които често говореха, че Иисус е твърде дързък и че не му достигат нужната скромност и юношеска сдържаност. Той проявяваше нарастваща склонност да направлява игрите на своите другари в по-сериозно и разумно русло. Беше роден учител и просто не можеше да не се държи като учител, даже ако сам участваше в игрите. 1.24.29.1369.5 Още в ранна възраст Йосиф започна да учи Исус на различни видове изкарване на прехрана, обяснявайки предимствата на земеделието пред занаятите и търговията. Галилея беше по-красив и заможен район, отколкото Юдея, и издръжката на живота представляваше тук само около четвърт от издръжката на живота в Йерусалим и Юдея. Това беше провинция от селско-стопански села и процъфтяващи занаятчийски градове, тук имаше повече от 200 града с население над 5000 души и 30 града с повече от 15 000 население. 1.24.210.1369.6 По времето, когато Исус за пръв път отиде със своя баща на Галилейското езеро, за да се запознае с рибния улов, той почти вече реши да стане рибар. Но опознавайки по-добре занаята на баща си, впоследствие започна да клони към професията на дърводелец, а още по-късно съчетанието от няколко фактора му позволи да направи окончателен избор и да стане религиозен учител от нов тип. 3.10 година, 5 година след нея. 1.24.31.1369.7 През цялата година момчето продължаваше да прави пътувания заедно със своя баща, но често посещаваше също така и фермата на своя чичо и понякога отиваше в Емагдала, за да лови риба с този си чичо, който се установи недалеч от града. 1.24.32.1369.8 Йосиф и Мария често изпитваха изкушението да покажат специална благосклонност към Исус, да разкрият по някакъв друг начин своето знание за това, че той е заветно дете, син с предначертана съдба. Но по тези въпроси неговите родители се отличаваха с изключителна мъдрост и прозорливост. В редките случаи, когато те все пак му оказваха някакво, макар и най-незначително, предпочитание, юношата бързо отхвърляше всякакви знаци на особено внимание. 1.24.33.1370.1 Иисус прекарваше много време в работилницата, която обслужваше кервани. Тук, общувайки с пътешественици от всички краища на света, той придоби огромна и поразителна за своята възраст информация за международните събития. Това беше последната година, когато той можеше свободно да се отдава на игри и юношески забавления. Започвайки от това време, трудностите и отговорността в живота на този юноша стремително нарастваха. 1.24.34.1370.2 Вечерта в сряда, 24 юни 5 година след нея, се роди Юда. Раждането на седмото дете мина с осложнения. В течение на няколко седмици Мария беше в такова тежко състояние, че Йосиф си оставаше вкъщи. Исус беше затрупан с поръченията на баща си и с многобройните задължения, предизвикани от сериозната болест на майката. От тогава той вече не сметна за възможно да се върне към безгрижието, присъщо на ранната възраст. От времето на болестта на майката, малко преди да навърши 11 години, той беше принуден да поеме върху себе си отговорността на първороден син, и то да направи това с една или две пълни години по-рано, отколкото това бреме трябваше да легне върху неговите плещи. 1.24.35.1370.3 Всяка седмица Хазанът прекарваше една от вечерите си Исус, помагайки му да освоява свещените книги на евреите. Той беше изключително заинтересован от успехите на своя многообещаващ ученик и затова беше готов всячески да му помага. Еврейският педагог оказваше огромно влияние върху този най-голям ум, но за него си.
Оставаше пълна загадка защо Исус беше толкова равнодушен към всичките му предложения относно възможността за преместване в Йерусалим за продължаване на образованието под ръководството на учените равини. 1-2-4-3-6 1370,4, приблизително в средата на май Йосиф замина заедно с Исус по работа в Скитопол, главния гръцки град Декаполис, древноеврейския град Бетсан. По пътя Йосиф му разказваше за много събития в древната история на цар Самуил, филистимците и последващите събития от бурната история на Израил. Чистотата и стройната планировка на този така наречен езически град направиха на Исус огромно впечатление. Порази го откритият театър и го възхити прекрасният мраморен храм за поклонение пред езическите богове. Йосиф беше дълбоко разтревожен от възторга на юношата и се опитваше да сведе до минимум тези благоприятни впечатления, превъзнасяйки красотата и величието на юдейския храм в Йерусалим. Исус често гледаше с любопитство към Скитопол от хълма в Назарет и неведнъж разпитваше за неговите огромни обществени съоръжения и богато украсени здания, но бащата винаги се стремеше да се отклони от отговорите на тези въпроси. Сега те се оказаха лице в лице с красотата на градовете на друговерците и Йосиф не можеше, без да урони собственото си достоинство, да остави разпитванията на Исус без внимание. 1-2-4-3-7-1370,5 Случи се така, че по това време в амфитеатъра на Скитопол се провеждаха ежегодните съревнования и публични демонстрации на майсторите на физическата култура от гръцките градове Декаполис, и Исус започна да моли баща си да му позволи да погледа игрите. Неговата молба беше толкова настойчива, че Йосиф не се реши да му откаже. Момчето изпадна във възторг от игрите и се проникна от духа на атлетизъм и спортни умения. Йосиф беше потресен от дъното на душата си, като видя как неговият син гледа възхитено демонстрацията на гръцкото чтеславие. Когато игрите завършиха, Йосиф беше поразен както никога в живота си, след като Исус му заяви за своето одобрително отношение към игрите и предположи, че ако юношите от Назарет можеха да се отдават на физически упражнения изцяло на чист въздух, това би им било от полза. Йосиф дълго и откровено говори с Исус за порочността на такива действия, но той прекрасно разбираше, че момчето си остана неубедено. 1-2-4-3-8-1371,1 Единствено тази вечер в стаята на странноприемницата Исус видя своя баща разсърден. В хода на техния разговор момчето дотолкова забрави за някои особености на еврейските представи, че предложи те да си отидат вкъщи и да организират строителството на амфитеатър в Назарет. Когато Йосиф чу от устата на своя първороден толкова нееврейски мисли, той изгуби своята обичайна сдържаност и, хващайки Исус за рамото, гневно възкликна: «Синко, никога вече да не чувам от теб толкова греховни изказвания». Исус беше поразен от този взрив на емоции от страна на своя родител. Никога порано на него не му се налагаше да изпитва тази пареща болка, която предизвика негодуванието на баща му, и той беше искрено изумен и потресен. В отговор каза само: «Добре, татко, така ще бъде». И никога занапред момчето, докато баща му беше жив, не спомена нито дума за игрите и другите спортни занятия на гърците. 1-2-4-3-9-1371,2 По-късно Исус видя гръцкия амфитеатър в Йерусалим. И узна колко ненавистни бяха такива неща от еврейска гледна точка. При все това в продължение на целия си живот той се стремеше да включи идеята за цялостен отдих в своите лични планове и доколкото позволяваше еврейският обичай в програмата за редовни занятия на неговите 12 апостоли. 1-2-4-3-1-0-1371,3 Към края на 11-та си година Исус представляваше силен, добре развит и доста весел подрастващ. Но започвайки с тази година, все по-често го посещаваха характерни периоди на дълбока замисленост и сериозни размишления. Той много размишляваше над това, как да изпълни задълженията си по отношение на семейството и едновременно с това да следва зова на своята мисия в света. Той вече разбра, че неговата мисия няма да се ограничи с възпитанието на еврейския народ. 4-12-та година, 6 година след нея. 1-2-4-4-1-1371,4 Тази година от живота на Исус беше изпълнена със събития. Той продължи да постига успехи в училище и неуморимо изследваше природата. Едновременно с това отделяше голямо внимание на изучаването на методите, с помощта на които хората си заработваха препитание. Той започна да работи редовно в дърводълската работилница и получи разрешение да се разпорежда с спечелените си пари, което беше голяма рядкост в еврейското семейство. През тази година също така се научи да пази подобни неща в пределите на семейството си. Той започна да разбира с какво именно е предизвикал неприятности и занапред ставаше все по-дискретен. Скривайки всичко, заради което можеха да го смятат за различен от останалите му другари. 1-2-4-4-2-1371,5 В течение на тази година той неведнъж преживяваше
неувереност, ако не и истински съмнения, относно характера на своята мисия. Естествено развиващият се човешки разум все още не можеше да осъзнае цялата реалност на двойната му същност. Фактът, че притежаваше единна личност, пречеше на неговия разум да осъзнае двойния происход на тези фактори, които съставляваха същността, свързана с същата тази личност. 1244-3-1371,6 от това време започна по-добре да се разбира с братята и сестрите си. Той ставаше все по-тактичен, състрадателен и внимателен към тяхното благополучие и щастие, същевременно запазвайки добри отношения с тях чак до началото на своето обществено служене. Поточно, най-добри отношения го свързваха с Яков, Мириам и двете помалки, все още неродени деца, Амос и Рут. Той винаги се разбираше много добре и с Марта. Източник на домашни неприятности за него бяха търканията в отношенията му с Йосиф и Юда, особено с последния. 1244-4-1372,1 да се захване с възпитанието на това безпрецедентно съчетание на божественото и човешкото начала беше нелеко изпитание за Йосиф и Мария. Те заслужават голяма похвала за толкова преданото и успешно изпълнение на своите родителски задължения. Родителите на Исус все повече осъзнаваха, че в техния по-голям син присъства нещо свръхчовешко, но те даже не можеха да си представят, че заветното дете действително и наистина е непосредственият създател на тази локална вселена с неща и същества. Йосиф и Мария живяха и умряха, така и не узнавайки, че техният син Исус всъщност е създателят на вселената, въплатил се в смърт на плът. 1244-4-5-1372,2 През тази година Исус повече от когато и да било отделяше внимание на музиката и продължи да обучава вкъщи своите братя и сестри. Приблизително по това време юношата започна остро да осъзнава различието във възгледите на Йосиф и Мария относно характера на неговата мисия. Той много размишляваше за разликата във възгледите на своите родители и често слушаше техните беседи, когато те мислеха, че той отдавна вече спи. Той все повече клонеше към мнението на баща си, затова неговата майка не можеше да не се чувства уязвена, виждайки как нейният син постепенно отхвърля нейното ръководство по въпроси, имащи отношение към неговия жизнен път. Изтечение на годините пропаста на неразбирането се увеличаваше. Все по-малко Мария беше способна да разбере значението на мисията на Исус и все по-силно тази добра майка. Преживяваше поради това, че нейният любим син не оправдава нейните съкровени надежди. 1244-6-1372,3 Йосиф все повече вярваше в духовния характер на мисията на Исус. И за това, а да не говорим за други и по-важни причини, наистина е тъжно, че той не доживя до тогава, когато се сбъдна неговата представа за посвещаването на Исус на земята. 1244-4-7-1372,4 В течение на своята последна година в училище Исус, който навърши 12 години, баща си да се откаже от еврейския обичай при всяко влизане и излизане от дома да докосва парчето пергамент, закувано на касата на вратата, и да целува пръста, докоснал се до пергамента. Този обичай се съпровождаше с думите «Господ ще ни пази в походи и завръщания, от сега и вовеки». Йосиф и Мария неведнъж молиха Исус да не прави изваяния и рисунки, обяснявайки, че те могат да бъдат използвани за целите на идолопоклонството. Макар че Исус така и не можеше да разбере техните забрани за изваяния и рисунки, той имаше много добра представа за логиката, вследствие на което посочи на своя баща принципно идолопоклонническия характер на ритуалното поклонение пред пергамент, закуван на касата на вратата. След това възражение на Исус Йосиф с непергамента. 1244-4-8-1372,5 С времето Исус направи много, за да измени формите на изразяване на техните религиозни чувства, семейни молитви и други обичаи. Много подобни неща бяха възможни в Назарет, тъй като Назаретската синагога се намираше под влиянието на либералното училище на равините, пример за което служеше известният назаретски учител Йосиф. 1244-4-9-1372,6 В продължение на тази и двете последвалия години Исус изпитваше силни душевни страдания поради постоянните опити да съвмести собствените си възгледи за религиозните обичаи и норми на обществено поведение с коренилите се вярвания на своите родители. Него го смущаваше противоречието между стремежа да бъде верен на своите собствени убеждения и осъзнатата необходимост покорно да се подчинява на родителите си, и най-голямото противоречие се заключаваше в сблъсъка между двете заповеди, имащи преобладаващо значение за неговия юношески разум. Първата гласеше, следвай повелите на твоите висши представи за истината и праведността. В другата се казваше, почитай майка си и баща си. Защото те са ти дали живот и са те възпитали.
При все това Исус никога не се отклоняваше от ежедневните задължения с необходимото съгласуване между верността към собствените си убеждения и задълженията по отношение на своето семейство, и той получаваше удовлетворение от все по-хармоничното обединяване на личните убеждения и семейния дълг в изкусното претворяване на идеите за групова солидарност, основана на вярност, справедливост, търпимост и любов. 5. Неговата 13-та година, 7 година след нея. 1.2.4.5.1.1373.1 в тази година завърши детството на назаретския подрастващ и започна периодът на възмъжаването, промяната на гласа, както и други особености на неговия разум и тяло свидетелстваха за приближаването на периода на възмъжаване. 1.2.4.5.2.1373.2 в неделя вечерта, на 9 януари 7 година след нея, се роди най-младият от неговите братя, Амос. Юда нямаше и 2 години, а малката Рут още не се беше родила, затова година по-късно, след трагичната смърт на неговия баща, на грижите на Исус остана доста голямото семейство от малки деца. 1.2.4.5.3.1373.3 приблизително в средата на февруари Исус човекът придоби увереност в това, че му е съдено да изпълни на земята мисия, свързана с просвещаването на човека и разкриването на Бога. Съдбоносните решения, заедно с далеч отиващите планове, съзряваха в съзнанието на този юноша, който външно беше обикновен подрастващ от Назарет. Очарован и изумен, разумният живот в Небадон следеше как всичко това започва да се разкрива в мислите и действията на сина на дърводелеца, превърнал се вече в юноша. 1.2.4.5.4.1373.4 в първия ден от седмицата, на 20 март, 7 година след нея. Исус завърши курса по обучение в местното училище при Назаретската синагога. Това беше знаменателен ден в живота на всяко честолюбиво еврейско семейство, денят, когато първородният биваше провъзгласяван за син на закона и изкупен първороден син на Господ, Бог на Израил, дете на Всевишния и слуга на Господа на цялата земя. 1.2.4.5.5.1373.5 в предишната седмица, в петък, Йосиф се върна от Сефорис, където ръководеше строителството на ново обществено здание, за да присъства на радостното събитие. Учителят на Исус твърдо вярваше, че този буден и прилежен ученик го очакват велики дела, важна мисия. Независимо от всички неприятности, предизвикани от бунтарските наклонности на Исус, старейшините изключително много се гордееха с юношата и вече започнаха да съставят планове, които биха му позволили да отиде в Йерусалим за продължаване на образованието си в знаменитите юдейски академии. 1.2.4.5.6.1373.6, слушайки периодичните обсъждания на тези планове, Исус все повече се уверяваше в това, че никога няма да отиде в Йерусалим, за да получи образование под ръководството на равините. Но той не подозираше за надвисналата над него трагедия, сложила край на всички подобни планове и принудила го да поеме върху себе си отговорността за осигуряването и ръководството на голямото семейство, което вече се състоеше от петима братя и три сестри, майка му и него самия. Исус имаше по-обширен и продължителен опит по издържането на семейството, отколкото Йосиф, неговият баща, и на него действително му беше по силите задачата, която в последствие си постави, да стане мъдър, търпелив, отзивчив и опитен учител и по-голям брат за това семейство, неговото семейство, толкова внезапно потресено от мъка и така неочаквано осиротяло. 6. Пътуването до Йерусалим. 1.2.4.6.1.1374.1 достигайки прага на зрелостта и завършвайки образованието си в синагогалните училища, Исус получи правото да отиде в Йерусалим заедно със своите родители за празнуване на своята първа Пасха. През тази година празникът Пасха се падна в събота, 9 април 7 година след нея рано сутринта в понеделник, 4 април, голяма група жители от Назарет, 103 ма човека, се приготвиха да тръгнат за Йерусалим. Те поеха на юг по посока на Самария, но достигайки до Израелската долина, завиха на изток и заобикаляйки планината Хеврон, излязоха при долината на Йордан, за да избегнат преминаването през Самария. Йосиф и неговото семейство с удоволствие биха минали през Самария, край кладенеца на Яков и Ветил, но тъй като евреите предпочитаха да си нямат работа с самарените, те решиха да поемат заедно със своите съседи през Йорданската долина. 1.2.4.6.2.1374.2 внушаващият страх Архилай беше вече детрониран и те можеха без страх да вземат Исус със себе си в Йерусалим. Изминали бяха 12 години, след като първият Ирод се опитваше да унищожи витлеемския младенец, и сега вече никой не би и помислил да свърже този случай с неизвестния юноша от Назарет. 1.2.4.6.3.1374.3 много скоро, още преди да достигнат Израелския кръстопът, от лявата им страна остана древното селище Сеунам и Исус за пореден път чу разказа за най-прекрасната от девойките на Израил, която някога е живяла тук, Елиша.
Преминавайки през Израелската долина, родителите на Исус си спомняха за делата на Ахав и Езавел и за подвизите на Юли. Преминавайки край планината Хеврон, те говориха много за Сеул, който свърши със себе си на склоновете на тази планина, за цар Давид и за събитията, които бяха свързани с това историческо място. 1-2-4-6-4-1374,4 заобикаляйки основата на Хеврон, отдясно пътниците. Можеха да видят гръцкия град Скитопол. Те гледаха мраморните постройки, държейки се на разстояние и без да се приближават към езическия град, в противен случай биха осквърнили себе си до толкова, че да не могат да вземат участие в свещените ритуали на пъската в Йерусалим. Мария не можеше да разбере защо нито Йосиф, нито Исус говорят за Скитопол. Тя не знаеше за миналогодишния спор, тъй като те никога не разказаха за този случай. 1-2-4-6-5-1374,5 започна спускането в тропическата Йорданска долина и скоро пред възторжения поглед на Исус се появила като шещата, криволичеща Йордан, носеща своите изкрящи и развълнувани води към Мъртво море. Те свалиха връхните си дрехи и продължиха пътя си. На юг по тази тропическа долина, любовайки се на разкошните житни поля и прекрасните олеандри с техните розови цветове, а далеч на север се извисяваше покритият със снежна шапка Ермон, величествено взирайки се в тази историческа долина. Те отминаха Скитопол и след малко повече от 3 часа път стигнаха до Пенещ Серучей, където се разположиха за през нощта под звездното небе.